госпожо Грозданова, уважаеми роднини, уважаеми дами и господа. Днес се завършва в деня на рождения ден на генерал Грозданов, завършваме един цикъл, началото на който е поставено през 1894 година, един фалшив финал през 1876 със скромното му погребение и днес е деня, в който ние, с благодарение труда, който положи доктор Ангел Динев, успяваме да завършим, да покажем целия живот на генерал Грозданов в пълния му вид с скромната книга, която направихме. Уважаема госпожо Грозданова, вашия баща е един велик човек. Предлагам да станем на крака с една минута и да почетем генерал Грозданов и всички български офицери, които не се поколебаха да отдадат живота си и службата в името на царя и на Отечеството. Благодаря ви. За да не ви отегчавам, съвсем накратко ще споделя с вас само няколко факта около работата около книгата. С текста за генерал Грозданов се сблъсках точно преди една година. С Ангелова военна академия направихме един кратък разговор как да направим книгата. Оказва се, че госпожа Грозданова в голяма степен е подала семейния архив и това предопредели вида на книгата. Ще акцентирам само на три неща. Акцентите, които сме сложили в това, в което е вярвал генерал Грозданов, човека, Отечеството и човека, на когото се е клел. Това е България и цар Борис III обединител. Затова избрахме снимката на цар Борис III, е тази, която е от випуска албума на 35-ти випуск, с който генерал Грозданов е завършил военното училище. Не можеше да не сложиме и офицерския клуб в Стара Загора, където той е прекарал голяма част от времето си. За корицата имахме дълго време дилема как да го поставяме, как да го представиме. Четейки текста, защото аз го прочетох на няколко пъти текста, без да го познавам, открих, че той е бил един изключителен хуманист, офицер от кариерата, професионалист, който винаги е ценял уважението към обикновения войник и към колегите си. И затова избрахме снимката, когато той е бил най-щастлив, със своите войници на коне, на бойното поле по време на учение. Затова така се оформи корицата на книгата и аз съм убеден, че той е в Хрещени. Сега в момента е доволен, че сме го сложили заедно с неговите войници. Отзад също е много хубав и албума. Съжалявам, че не сте ни подали тази снимка от сватбеното тържество, което е с офицерите. Тук не сме имали възможност за нея, но направихме албума отзад, точно като един истински житейски албум на едно семейство, с всичките стъпки от професионалната кариера, както и акцентирахме на живота, който е течал вътре в семейството, поне до толкова, доколкото беше събран материал от доктор Динев. И така, книгата трябваше да бъде още по-голяма, но по финансови съображения се наложи да я направим с малко по-дребен шрифт, така че по-възрастните може да ми простите. В края на краищата успяхме само в 500 страници да съберем един живот, който иначе така, четейки архивите, е безкраен и за него може да се пише много. Благодаря ви, надявам се с удоволствие да четете книгата и следващия път, на следващи наши срещи с Военно-историческата комисия, надявам се, ако имате някакви въпроси, да може допълнително в дискусия да продължим. Благодаря ви много, приятна вечер.